Защо има хора, които на двустайните апартаменти в новото строителство им казват, че са гарсонери? Прави ли са те? Има ли законово обяснение или ние брокерите подвеждаме хората? По закон, при определенето на жилищата като едностайни, двустайни, тристайни, не се броят за стаи и не участват в определенето на стаите със следните помещения: самостоятелна кухня, кухненски бокс, трапезария, както и обслужващите помещения като баня и тоалетна, килер, склад, преддверие и така нататък. В новото строителство имаме спалня и отделно дневна с кухненски бокс и трапезария, което по закон са 2 стаи и за това правилно казваме двустаен апартамент. Гарсонерите имат дневна и отделно кухня, която по закон не се брои за стая. Затова е по-правилно да се казва едностаен апартамент. За още полезни съвети в недвижимите имоти ме последвайте.